И това е веганска работа. Който е казал, че веганите са слаби, ще не разбира. Направо си е летен коктейл. Това душ ли е? Тия копчета. Това е било катерушка. Това е книгата на Антони Уилям и днес ще правим един от неговите шотове по негова рецепта. В случая днес е ред на Anger Shifter. Това е когато си ядосан, когато имаш някакви несправедливости или имаш някакви причини за гняв или дори просто си гневен без причина, няма значение. Или пък някой те е предал или нещо несправедливо се е случило с теб. За целта ни трябват първо 1/2 чашка мента, 1/4 чашка салвия, много хубаво мирише, 1/2 чашка манго, може да ползвате замразено, но трябва да си го размразите, 1 чайна лъжичка диви боровинки от щата Мейн, моля, и 1 чаша чайна морковчета. Освен продуктите, ще ни трябва и сълкоизтисквачка. Разбира се. Много е важно да се спазват последователността. Започваме с ментата, след това е салвията, трети е мангото, следващото поред, 4-то са боровинките и 5-то поред, последно са морковите. Продуктите, които ви показахме, са за един шот, така че ние си ги направихме двойни за двама. Оха е невероятно. На ментичка. Много свежо. На здраве. Много ми хареса на мен. Кончупито. Ако някой го пробва от вас, напишете долу в коментарите как се чувствате след него. Шота се пие след водата с лимон сутрин на гладно. След това се пие селари, сок от селари, пак на гладно, може би 30 минутки след водата. И 30 минути след до час се пие шота. Може би 30 минути час, няма нужда. И след това си пиеш смудито за изчистване на тежки метали. Ще бичи ми. Да се разтегне гръбнака. Колко е хубаво. Трябва всеки човек да се разтяга гръбнака така. Сега ще ви покажа едно упражнение за трицепс. Изпъвате се максимално назад, ръцете почти опънати. Ей такава позиция. И започваме надолу. Местим само лактите. Подобно е на лицеви опори, но местите само лактите. И сега само свиваш. Това не мога, ще си разбия зъбите! Няма, не, отдолу. Аз ми се парзалят ръцете. Ще искаш по-здраво. Ще искаш към по-здраво. Да. Опа! Машина си. Аз не мога такива набиранки. Защото не правиш за това. Давай още едно. Давай игри на волята. Не ме прави смях!
Много е важно след тренировка да се разтегне човек, защото на другия ден ще е удървен като дърво. За да избегне контузии. Да, стават по-гъвкави мускулите, ставите, сухожилията. Всъщност, дори да не тренира човек, трябва да се разтегне малко. Да, много важно. Не е задължително да тренира нещо, но е почти задължително да се разтеглиш. И си пием водичка с лимон и мед. За да получавате известия всеки път, когато качваме ново видео, абонирайте се за канала и натиснете камбанката. Дайте по един лайк, ако ви е харесало нашето видео. Отдолу има поле за коментари. Ако искате, коментирайте или ни попитайте нещо или каквото и да е. Благодарим ви! До скоро!